По време на акцията бяха раздавани и дрехи на социално слаби жители на селото. Целта на проекта е да се подпомогне развитието на младите мотористи от Шейново и на други младежи от селото, любители на високите скорости. В Шейново има няколко такива деца и решихме да направим тази благотворителност, за да могат децата всъщност да се научат да уважават собствения си живот и този на околните. И всъщност към това е насочен проекта изцяло за благотворителност. Също така не трябва да забравяме, че трябва да помагаме на възрастните и на немощните хора. И затова сме се събрали тук с моите приятели. Очакваме да дойдат и мотористите от София, които ще обучат младежите в специфични техники за каране на мотор. Проектът е финансиран от Клуб на мотористите в България и Фондация Лалей.